Хей, здравейте, потребители на YouTube. Това е нещо като Channel Update, т.е. не е като Channel Update. Просто искам да ви попитам с кой отбор искате да правим менеджер мод в 13, защото в тия ни нямат на какво да снимам, понеже мишката ми е бъгава и трябва да снимам само с тази трябва да играя само с тази на лаптопа, на мен се снимам. Много трудно. Те искам да ви попитам от някои от тези отбори, с кой отбор бихте искали да почна поредица. Избрал съм няколко от Empower Championship, т.е. от Championship, втората дивизия на Англия, т.е. Ето, избрал съм няколко тима. Започваме от Blackpool. Стигаме до... Добре, Bristol City. Продължаваме с Бърли. Или пък Чарлтън Атлетик. Трябва да изберете някой от тези два отбора. Нека да не забравя да ви кажа отново. Значи... Blackpool, Bristol, Бърли и Чарлтън Атлетик. Може от българската А група, между другото съм избрал също слаби тимове, с които да ги развивам, като например Берое, Боте Враца, Черно море и... Кой друг бях избрал? И Локо София. Отбори, които, нали, може да избирате и така, надявам се да пишете, нали, с кой отбор да започна, защото е много важно това за мен. И така, избирайте и чао!